Госпожо, как се казвате? Иванка Стоянова. Открихме камъни в злъчката. Да. Колко камъни изкарахте? Доста. Доста? Доста. Олекнали? В зелено. Да. В зелено. Вашите в зелено, за сина ви? В бяло. В бяло. Но и той изхвърли камъните. Да. Добре. Как се чувствате след тая процедура? Ами по-леко. По-леко. Олеква човек. Да. Чувства обаче се доста по-добре и силите се увеличават. Да. Добре? Да. Добре.